Така, здравейте, аз съм Виктория и днес ще ви изпълня едно говорене. Аз съм на 14 години и сега ще ви изпълня едно много трудно за мен изказване за бившето ми гадже. Сега ще говоря с него. Не знам как ще прозвучи. Той не ми говори, не знам как ще ми проговори и направо не знам как ще мине. Затова да се надяваме, че няма нищо да се случи. Така, да почваме. Аз вече съм при него. Всъщност ние се разбрахме в нас да се чакаме. Тук съм седнала на една масичка. Това ни е телевизора. И сега ще дойде той. Ето идва, тихо сега. Здрасти, Крис. Крис, колкото и да не ми говориш, искам да ме чуеш и да ме разбереш, че аз не съм искала това да стане и че просто знам, че ти си много избухлив. Само това мога да ти кажа. И искам да ти кажа, че той избирам него. Избирам Тони. Не мога да търпя такова нещо, защото аз имам нужда от свобода. Имам нужда от друг приятел. Ти миналия път ми каза, че ти не даваш никой да се доближава до твоите неща. Но аз се питах, твоите неща включваш мен. И аз разбрах, че аз нямам право на свобода и на приятели. И дори един човек добър ден да ми каже, ти ще вземеш да го вкараш в болница. Аз не мога да търпя такива побойници. Не мога да съм с тях, разбираш ли ме? И този човек, който дойде до мен и ми каза, аз винаги ще бъда до теб. И дойде и ме гушна, и дойде и ме превърна, усетих, че има чувства към мен. И аз имам чувства към него. И аз като съм с теб, не се чувствам свободна. Аз се чувствам много задушена, разбираш ли ме? Колкото и да не ми говориш, колкото и да си мълчиш, задушена съм. Разбираш ли, задушена. И не мога да издържам вече. И те моля да ме разбереш. И просто ти се промени. Най-щастливият ми момент е когато се запознахме и на другия ден нещо ти влезе под кожата и те промени. Най-щастливият ми е когато се запознахме първия ден. На втория ден ти се промени. Не знам какво става. Но ти се промени и вече не си същия. Така че колкото и да не ми говориш, разбери ме, не се чувствам добре. И вече нямам никакви чувства към теб. И се надявам да си намериш друга и да не ме търсиш повече. И съжалявам наистина, както да се почувствал, прости ми, но ти не си вече мой тип. Чао!
Той си тръгна, приятели. Толкова беше трудно. Направо и нямате представа колко съм щастлива сега. Така, днес ще го празнуваме в приятелят ми. Даже може той да не е идеалният човек, но ще му дам шанс и да се надяваме, че ще е най-добрия. Но ако не стане, какво да кажем? Мъжете са загубена кауза. Така че благодаря, че бяхте с мен и ме гледахте. И довиждане!